Поредният тестваме днес. На Т-150 кабината беше слабост. Новата комфортна, тройно оплътнена, няма шум, няма прах, няма горещина, студ. С климатик, радио, орбитрол, седалка, волан се регулира. Панорамни стъкла, 4-секционен разпределител. Най-сигурен, икономичен, доказан във времето. Двигатели Ямси 271, създадени от американци и руснаци, без електроника, не труса. Пазите здравето и бъбриците, защото е с ресори, амортисьори, окачен на 2 полурами. Най-ниски разходи гориво и поддръжка, най-яка конструкция, не като от тези с омразните чипове. В оригинал възстановени двигател скоростна кутия. Това, ако не е на сметка здрав трактор за работа, не знам кой друг да е. Уникална машина, налични, с гаранция, възможен лизинг.